Става дума за програмата за безвизово пътуване, нали? Да. Няма промени в изискванията на тази програма също. И както казах преди, повечето от българи получават визи. И най-голямата пречка е това, че броят на отказите е на 15%, докато според законите, американските закони, този процент трябва да е по-малко от 3%. Както България вече отговаря на повечето на изискванията за програмата за безвизово пътуване, но не на всички. Да. Доколкото разбирам, проблемът е с процента на отказите. Наблюдавате ли намаляване на този процент? Процента преди 2 години беше на 16% и миналата година на 15%. Тоест се намалява? Много, да. Първият ми официален ангажимент като посланик в България беше да дам старт на сезон 2016 на летните студентски бригади. И днес се радвам, че продължаваме тази традиция и че съм заобиколен от студенти, които скоро ще се пуснат в вълнуващи приключения в САЩ. Програмата за летните студентски бригади помага на студентите от други държави да започнат успешно своето кариерно развитие въз основа на глобалната перспектива, знанията си по-английски и взаимоотношенията, които изграждат. Нашите консули интервюрират всеки един студент без основа на няколко изисквания. Кандидатите трябва да говорят английски език на ниво да им позволи да се справят с ежедневните работа в САЩ и трябва да са студенти редовно обучение в акредитиран университет, трябва да имат валидна работна оферта и трябва да докажат връзки, които биха ги върнали в България след приключване на програмата. Казвам се Николай Близнаков и съм член на борда на Summer Work and Travel Alumni Асоциацията, която обединява всички студенти, които са били на бригада в Америка. Лично аз 3 пъти съм участвал на бригада там. Имал съм щастието да бъда и на трите години на 3 различни места в Охайо, в най-малкия щат Род Айланд и в най-големия щат в Америка Аляска. Придобих много знания и опит там, които ми помогнаха след това тук в България да в моята кариера като sales manager в една от най-големите компании и заводи за трансформатори в света. Там наистина видях какво означава това нещо out of the box thinking. Всички сме чули да мислиме извън кутията, ако въобще има такава кутия, то ние си я слагаме сами, но там ми показаха хората какво означава това out of the box thinking и как възможностите те идваха след като бих искал да кажа, че когато имаше проблем, те го решаваха по доста нестандартен начин и този проблем се превръща във възможност. И вас, Диаков.